Ето и финално какво още ни трябва за кръщенето. То е утре, така че няма за кога да се мотаем. Зехтин или олио. Трябва ви цяла бутилка. Имайте предвид, че с нея ще се напълнят кандилата на следващия ден след кръщенето. Така че не се старайте да взимате нещо качествено и безкрайно добро, защото то така ли ще бъде изгорено. Бутилка червено вино, то също остава за църквата и отново ще се използва за ритуал. Имайте предвид, че не е необходимо да ги украсявате, просто ние така решихме, за да бъде всичко в един тон, който ви показвахме и през цялото време до сега. Кърпичка малка, тя е необходима за свещеника, той първо ще се измие, след това ще се забърши с нея. Кърпа по-голяма, ако кръщавания е бебе, вземете доста по-голяма кърпа, тъй като ще го потопят почти целия в казана и след това ще трябва да го увиете в кърпата. Ако е като нас вече пораснало дете, само ще се потопят краката и след това трябва просто да стъпи на нещо. Така че не е необходимо и тази кърпа да е безкрайно голяма. И накрая сапунче, както знаете, ние си ги изработваме сами. Това е. Пожелайте ни успех и до скоро. От Анита.